Именитият архитект Андреа Датраси придобива солиден опит с участието си в редица чуждестранни проекти в Съединените щати, Италия, Австралия и Китай. Той ще има нелеката задача да избере най-добрия вариант за новото Ларго в Старата столица. До 20 юли включително продължава приемането на проекти в международния конкурс. Професионалната надпревара включва две неразривно свързани части градоустройствено решение, концепция за целият терен на Старото военно училище и проект за строителството на първата сграда – експозиционен център. Журирането ще се състои в периода 27-29 юли. Към момента Старото военно училище е разкопано, сградите в него се самосъбарят и са опасни. Изкопани са дълбоки ровове, които нямат ограда, а само найлонови ленти.